поставената каменна пътека мълчаливо пазеше от миналите сенки на млади мъже и жени, принудени да копаят под покрова на нощта, далеч от любопитни погледи. Никой не знаеше истинската цел на тези изследователски проучвания. Над половин век поколения археолози и учени бяха работили тук, но за откритията им не съществуваше нито един официален документ, който да свидетелства за важността им. Докладите бяха изчезнали, а информацията бе оскъдна. Легендата разказваше за древни предмети, притежавани от болярите, които им позволявали да кръстосват из времето, да преминават през скрити места и да отключват невъобразими сили. Когато османските нашественици настъпвали към вътрешността, болярските поданици пренесли тези ценности към Габрово и ги скрили в мрежа от мистериозни проходи. Местоположението на тези тайни пътища и знанието за тях изглежда било погълнато от забравата. Габрово, наричано българския Манчестър, се утвърждава като най-мощният индустриален център на България за почти едно столетие. Именно тук израства влиятелният благодетел Пенчо Семов, символ на идеи и напредък, поставен редом до Рокфелер. Тук се раждат и основоположниците на българското училище – Васил Априлов и Никола Палаузов, първата жена лекар Тота Венкова и блестящи индустриалци като братята Калпазанови и Христо Бобчев. Но от някогашното величие на Габрово остава само спомен, скрит в прахта на времето.